Намираме се в Пловдив в Капана и сме седнали да пием лимонади. Заболяме с гъба. Обаче е неделя. Никой заболекар няма да ми вдигне. Какво да правя? Ще не разбрали за новия сайт на дентална клиника Кискинови. Може да запишеш час, без да съобразяваш с работното време и да видиш свободните часове на заболекарите месеци напред. Наистина? Да, може да направиш още сега. Добре. Също така, може да запишете своя час, докато зареждате колата си, в 2 часа през нощта. Докато сте на Античния театър в Пловдив. Докато сте на летището. Докато сте пред НДК в София. Докато сте на плажа.